Учители и ученици от Обединено училище Неофит Рилски бяха на обучение и осъществиха ученическа практика по програмата Еразъм Плюс в град Лимасол на остров Кипър. За първи път ли вашето училище участва в програма Еразъм Плюс? Да, за първи път Обединено училище Неофит Рилски участва в програмата. Имаме акредитация до 2027 година. Това добър начин ли е вашите ученици да осъществяват различни практики на други места? Разбира се, това допринася за обогатяване на тяхното хем обучение, хем и те така се социализират повече и виждат света и как стоят нещата и на друго място, как се провежда и професионалното образование и обучение. Те бяха в Кипър. 6 учители, в това число и директорът на Обединено училище Неофит Рилски Евтимия Босева, бяха на обучение в град Лимасол на остров Кипър по програма Еразъм Плюс. Темата – мултикултурна образователна среда, работа с малцинства, която изцяло съответства на работата в училището, защото в него се обучават деца от ромски произход. Втората група е за обмен на ученически практики, в която се включват 15 ученици с ръководители Николай Николов, педагогически съветник, и Татяна Копаранова, старши учител. Участието им е по програма Еразъм Плюс, дейност образователна мобилност за граждани, сектор професионално образование и обучение. Ученическата практика беше организирана с предварително класиране тук от училището за отличници, добре представили се ученици в професията, като бройката беше, ние тръгнахме с 15 човека, отидохме там. В Кипър бяхме в град Лимасол, беше октомври, за 15 дни. Децата, които виждате тук, бяха с нас. Там имаха доста активности, като през дена практикуваха професиите, 3 професии – шлосерство, текстообработка и шивачество. Разбира се, през почивните дни имахме екскурзии, имахме посещение на забележителности, музеи. Даже за добро представяне имахме подарък, посещение на музея на театралния костюм. Децата пътувахме заедно с тях с градския транспорт до работните им места. Някои оставаха текстообработката в базата, в която бяхме настанени. Изобщо всичко беше много прекрасно. Времето хубаво. Успяхме да ходим и на плаж, да се забавляват. Запознаха се с много свои връстници от други държави, тъй като хотела беше база на програмата Еразъм и от всички страни отсядат там. Те имаха възможност да се запознаят с своите връстници и да обменят опит. Как е ученето и практиката и усвояването на професиите в другите държави. И според мен те останаха с незабравими преживявания за цял живот от тази практика в Кипър. Учениците са от специалност текстообработка, които се запознават и усвояват инструментите на нова за тях програма за презентиране, а практикантите по специалност шивачество стажуват в дизайнерско ателие. Аз съм шивач, бяхме в шивашки цех, шили сме, кроили сме, мерили сме какво трябва, предаде са ни бая неща. Колко часа на ден се занимавахте? По 3-4, макс 5 часа. На какъв език си говорехте? На английски. Аз съм много впечатлен от това нещо. И съм много благодарен, че ходих в Кипър. Беше много приятно. И така, запознали сме се с нови приятели. Беше приятно. Ходи сме на плаж и всичко беше хубаво. Да, според мен се заслужаваше много, защото успяхме да разгледаме Кипър и градът, в който бяхме там, Лимасол. И хората там бяха доста страхотни и ни приеха доста добре. Не така, както ние си мислим в България. И беше доста приятно с хората, с които бяхме отишли, създадохме нови приятелства и да.
Ученическият обмен преминава в ползотворни срещи, посещения на забележителности и музеи на остров Кипър, нови запознанства с практиканти от други държави, създаване на нови приятелства и опознаване на други култури. Обратно на очакванията, учениците бяха абсолютно послушни, дисциплинирани. Беше страхотна комуникация. Заедно правехме всичко. Беха наравно, чувстваха се равни с нас. И за каквото и да ставаше въпрос, взимах отношение и това ни доставяше огромно удоволствие, защото виждахме, че в тях има потенциал. За успешното обучение на учителите, както и за ученическата учебна практика, по време на която са усвоени нови умения, учители и ученици получават сертификати.